Знаете ли кои са първите владетели на България? Днес ще ви разкажем за древния именник на българските ханове. Аспарух, основател на Дунавска България. Тервел, победителят над арабите, защитник на Константинопол. Кормесий, управлявал в мир и стабилност. Севър, последният от рода Дулу. Кормисош, начало на новата династия Вокил. Винех, сблъскал се с вътрешни и външни конфликти. Телец, млад хан, водил войни с Византия. Сабин, кратко управление, изпълнено с кризи. Умор, управлявал само няколко месеца. Паган, кратък период на стабилизация. Телерик, с хитрост разобличил византийските шпиони. Кардам, успял да възстанови военната мощ. Крум, един от най-великите ханове, създал първите писани закони. Омуртак, строителят, оставил следа с мирни договори и културен разцвет. Маламир, продължил делото на баща си Омуртак. Пресиян, управлявал в период на териториално разширение. Борис I, покръстителят на българите, въвел християнството. Владимир Расате, опитал да върне езичеството, свален от престола. Симеон Велики, златният век на България, разцвет на културата и военна слава.